Здравейте, пичове! Днес съм дошъл тук за костури на едно гиоче. В принцип не съм искал да снимам, но просто почна да се получава много хубав риболов и ще направя едно импровизирано видео. Опа! Абе, един спортяг. Така, поредно мятане. Поредното костурче. Само че ще трябва да сменям силикона. Сложих си друг така силикон, защото то просто стана на нищо от толкова много риби. Аз кеф. Хора, сега ще се опитам да фана още един костур на Рейнс силикончето. Днеска беше адска сеч. Почна пропадане. Айде хора, пореден. Мале, това е добро. Борвен. Оп. Не ви съветвам това го правите, особено ако имате въйци до 3-4 грама като моята. Айде, хубаво костурче. Айде, още едно костурче пак на силикончето на Рейнс. Направо днеска е страшна сеч. Айде и братлето фана също едно костурче. Леко върха. Точно е, да. Ей, точно там са, човек. Сега трябва да ти вземат. Ей, тук някъде е ръбчето. Опа, казах ти. То е хубав. Не е лош. Портя. Опа. Хора, поредното костурче. Много съжалявам, че не снимах по-рано. Ще се получи много готин клип, ама сега пак имам някакво време. Ай, браво. Чакай, че си съхме двойцата. Да, леко с двойцата. Хвани, че това е голямо. Айде, браво, Митко. Това май не е лош. Абе, малък. Абе, бива го, спортен. Да. Това може да го вдигнем. Браво. Спортен другия път. Айде да го пускаме това хубаво костурче. Втори пасаж е от тези, нали, по-малките, деца по-горе. Оп, хвана се. Мале, човек, това само на пропадане. Охо, виж го толкова е добър, бе. Да. Мале, бахти борвения костур. Ето, приятели, поредното костурче. Абе, само поредния, един след друг. При това това не е лош. Пак. Айде, пускаме го. Пак. Айде, пореден. Ти така като метнеш там, обхождаш ръба, разбираш, ходиш по него. Да. Ето за това сега сфана то. Удари веднага по между другото. Това не е лошо.
О, Бацан. От дъното, нали? Ага. Да пък сега да не го искат заради атрактанта. Подраних. Те знаеш къде взимат? Баш е там към средата. Там ли е онова, където говориш? Да. Там знаеш как го разбрах. Човек, аз просто бях оставил. 25. Хора, пускаме го, това е хубаво костурче. Май се по-надълбоко обаче, на много дълбоко. Да. Особено големите. Пускай, пускай. Да, са на дълбоко да. Опа. То не е голям. Как го извозваш? И да не го мъчим. То си е баш детската градина. Абе, баш е за пане. За пане. Направо е за тия фишбургерите от Макдоналдс. Хайде, пускаме го. Днеска Грехота. силиконите на Рейнс много ми вършат работа. 15 секунди пропада. И си викам, баси майката, тук ще има риби. Някакъв ръб, нали, там до шаварите е плитка, ще е тази зона. И там, нали, щуки се въртят плюс това и тук е някакъв много рязък ръб и ги има много костурите. Това е голямо. Тук е. Не знам какво. Не. Тук е. Откачени хора, мисля да приключвам риболова. Мисля, че стана добро клипче, макар и да стане късо. Ако искате пак такива клипчета с костури, може да напишете в коментарите. Айде, добре.